Радиотеатърът представя. Ей! Заловихте! Заловихте! Може и да си великият дявол, но никой зъл дух не е в състояние да прекрачи извън тази могъща седемлъчна звезда. Никой! А когато аз те молих да оставиш дъщеря ми на мира, да не я влачиш по гнусните си среднощни сборища, пълни с зли демони и черни вещици, да не я учиш на зловещите си магии, да не я обещаваш от омразната си сила. Моля те, магиосника, моля те, пусти ме, моля те! Татко, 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 освободи го, деника ми, моля те, татко, пусни го, той ще се ожени за мен. Той е великият дявол. Моля те с негова помощ. Аз ще стана велика магиосница. Млъкни! Млъкни, клета дъще! Не ти трябва неговата мерзка сила. Нема искаш да правиш само зло. Да бъдеш царица единствено на грозни бесове и отвратителни вещици. Аз го обичам. Той ме... Не, не, никога няма да позволя дъщеря ми да се отдаде на злото. Ето, сега ще довършим започнатото. Не мога да те убия, дяволе проклети, но мога поне да те обезвредя. Завинаги! Абсолитум! Абсоликум! Абустанта! Сега! Не посягай! Не посягай, неразумна дъще! Ще разрушиш звездата! Не! Ти го освободи! Той избяга! Излетя! Княз и чума от Николай Райнов. Част първа. При чумата. Пак аз. Кой да разказва истории? Хайде, дръжте вятъра, разбира се. Не хванат дъжда, не хванат мъглата, не, вятърът. Кърши сега стари кости, търси стари книги. Къде беше? Вятъра, той, само го извънка и готово. Добре, ще разкажа от мен да мине. Само че... Някога... И кога? Кой да ти каже? Къде беше? Тук не трябва. Живял отдавна в някое си царство млад княз. Името на това царство не помни вече никой и чудната история, що се е случила с княза, също вече се не помни. Някога князът живеел в един дворец, съграден на висока скала над престолнината, а в най-високата кула на двореца било живелището на един могъщ магиосник. Магиосниците, ще знаете, живеят винаги в кули, на високо, и никак не обичат някой да идва при тях неканен, веднага ще го... Да, както и да е. Този магиосник имал една дъщеря, що също научил на магиосните си умения. И тя живеела в двореца. Царят на тази страна от дълго време бил на война. Зли врагове нападали и грабили страната му, та трябвало да я отбрани. О, никак не била честита тази царщина. От година време в престолния град вилнеела чумата.
Мрачно и тежко било в града тогава. Ни един дом вече не бил останал без покойник. Само в двореца нямало болник, защото магиосникът държал чумата на страна с тайни заклинания, що всяка нощ подновявал. Много искал младият княз чумата да спре вече да мори. Ала как? И тогава магиосникът... Пак. Още една душа е отнесла чумата. Колко време става как баща ми воюва с враговете ни, а тя все не спира. Старият магиосник за сега я държи далеч от двореца, но до кога ли? Колко ми се иска да мога да я видя, да я помоля да се махне от града ни. Малко ли изстрада царството ни? Я. Бръмбър, колко е странен. Целият е черен, само крилата му са златни, а на корема му са златни жилчици, корона, със 7 върха. Да. О, отче, ела да видиш този бръмбър. Влетя в стаята ми. Виж, на корема му има корона със 7 върха, а на гърба, ето, тук, над крилете, виждаш ли? Глава. Страшна глава. С 2 рога. Дали и да го пусна? Това не е обикновен бръмбър, княже. А това на гърба му е знакът на... Ще го поклупя с тази чаш, върху масичката тук. После ще видим. Чуй ме, синко. Тази страшна глава, изобразена на гърба му, е знакът на великият дявол. Който притежава този бръмбър, може да принуди всички зли духове да му се подчиняват. Може да стане най-могъщ от всички магиосници на света. Но това не е добра съдба. Магията е като меч без дръжка. Няма лесен начин да го хванеш, да се биеш с него. Все пак с магията може... Всички магиосници рано или късно умират от чужда ръка, княже. Духовете винаги се отмъщават на онзи, що ги е карал да му слугуват. Време е за служба. Клепалото бие. Трябва да вървя. Ела. Ела, синко, да отидем, после ще поговорим пак. Да. Идвам, да. Значи, може да принуди всички зли духове да му слугуват. Сигурно ще може да спре тогава и чумата. Нека го скрия сега ето тук, в тази кутийка, и ще я закача за синджирчето тук. Под дрехата ми до златното ми кръстче. Така... Мисля, че не се вижда. След службата ще решим с отеца какво да... Да? Княже! От кога си тук? Не е ли влитал през прозореца ти един бръмбър? Търси го по целия дворец. Черен, с златни криле. На тях има очертана глава с 2 рога, а на корема му има 7 връха корона. Не е опасен, не хапе, не е отровен. Че за какво ти е притрябвал чак толкова този бръмбър? Кой? Този ли бръмбър? За лек, ако искаш да знаеш, той като се изсуши, може да се щука, а от него става лек за най-различни болести. Така ли, за най-различни болести. А случайно преди това да имал нещо общо с господаря на всички зли сили, великия дявол? Ти знаеш, че това е преобразеният господар, великият дявол? Великият дявол? Къде е? Ти знаеш? Знаеш? Той е бил тук. Къде е? О, на масичката от слонова кост. На нея има отпечатана 7 връха корона. Значи той е бил тук, на тази масичка. Къде е сега? Къде е? Кажи ми, моля те. Кажи ми. Аз ще изпълня всяко твое желание.
Знаеш, че съм магиосница. Аз не знае къде. Сигурно е влетял тук, починал си е на масичката и пак е излетял. Навярно към неговото си царство. Царството на чумата и на... Чумата. Виж, аз наистина имам едно желание, много голямо желание. Искам да се срещна с чумата, но без да пострадам, нали разбираш? Ако я видя, ще я помоля да остави града ни, да се махне, да спре този мор. Можеш ли да ми помогнеш да се видя с нея? Слушай, ако успея да се срещна с нея, ще попитам и за бръмбара, обещавам ти. И ще ти го донеса. Лъже. Лъже, проклетото момче, лъже. По очите му познавам. Намерил е той бръмбара и го е скрил някъде в стаята си. И защо да не го изпратя при чумата? Нека върви да си троши главата. В това време аз ще претърся навсякъде и ще намеря къде го е скрил. После ще разтуря магията на баща ми. Тогава не е лесно да се изпълни желанието ти, княже, но този бръмбър ми трябва. Много ми трябва. Е, добре. Ще ти помогна да стигнеш при чумата. Ето, вземи този костен меч. Добре. Той е вълшебен. Щом го извадиш от ножницата, ще се яви пъстър кон. Хайде сега, извади меча. Сега ли да го извадя? Да. Трябва да тръгнеш веднага. Нали искаш час по-скоро да стигнеш при чумата, а? Пък аз искам да получа бръмбара. Хайде, върви. Добре. Че много е мършев този кон. Как ще ме пренесе чак до... Не гледай ти външния му вид, не се бой. Конец също е вълшебен. Вземи от седлото му сега тази ризница от черупка на костенурка и този шлем ръковина. Да. Служи си ги сега. Да. Така. Готово. Възседнеш ли коня и кажеш ли ди, ще тукнесе бързо, където пожелаеш. Стигнеш ли, ще скриеш меча в ножницата и конят ще се изгуби. Извадиш ли отново меча, той пак ще се появи. В двореца на чумата можеш да стоиш колкото ти е нужно. Няма от какво да се боиш, само едно запомни. Каквото и да става, не бива да се обръщаш назад. И най-важното, не бива никому да проговаряш, запомни ли? Mm-hmm. Никому нито дума. Иначе ще бъдеш жестоко наказан. Ами тогава как ще поискам от чумата? Само веднъж ще можеш да проговориш на чумата. Но трябва да сте сами. Никой да не те чуе. Ще можеш ли да удържиш? Ще мога, да. Трябва да се закълнеш. Ето, заклевам се. Така, добре, възсядай тогава. И се връщай по-скоро да ми донесеш бръмбара! Ясно. Е, ди! Като стрела се понесъл вълшебният кон по въздуха. Под него бързо почнали да се явяват и да изчезват големи осветени градове, блясвали за миг широки реки, спокойни езера или бурни морета. Прелитал конят над гори с борове или с къдрави палми. Носил се над димящи вулкани и дълбоки пропасти. Безкрайни пустини или кървави полета, де се водила люта бран. Свистял той над ледена пустош и безкрайни непроходими храсталаци. А понякога около князът се чували и гласове, жални молби за помощ, или пък нежни и сладостни песни, що му обричали вечни наслади. Лукави гласове, обещаващи всичките богатства на света.
се не обръща назад. Летял на своя кон стрела все по-надалеко, все по-надалеко. Досадило му даже това непрекъснато носене напред, напред и напред. И точно тогава конят спрял. Отпред било огромно черно езеро, чийто край се не виждал. Князът так му се чудил какво да прави, когато водата на езерото се разделила и от нея излязал един черен човек. Направил той знак на момъка да слезе, хванал коня за юстата и го повел през езерото, докъде стигнали до голяма скала, свит на човешки череп. Там човекът пак направил знак на княза да прибере костения меч в ножницата и когато го сторил, скалата в миг се разделила на две, та се отворил мрачен вход. Пристъпил князът навътре, а черният човек и конят се изгубили. Скалата се затворила и той разбрал, че вече е в царството на чумата. Коридор. Но е светло. От тези огнени морски звезди по стените ще да е. От бляскащите коралови цветя, протегнати като ръце от тавана. От синята светлина на големите бисерни миди. Колко е чудно всичко това. Ами сега, как мрачен е този проход надолу, нищо се не вижда. Само тези хлъзгави от мъх стълби. Трябва да сляза, иначе как ще срещна чумата? Господи, какво става? Къде ме понесе този леден вихър? Той ще ме отнесе в дън земя. Господи! Непознати рицарю, тук е тъмно. Спасението е за теб. Обърни се, само се обърни. Вземи моята светеща ръковина и освети пътя си. Само се обърни назад. Обърни се и я вземи. Светлина, ще мога да... Не, не бива, не бива да се обръщам. Не бива! Вихърът спря. Къде съм? Тук има светлина. Някакви златни факли светят. И надпис. Черток на истината. Колко много скелети, с царски корони, с рицарски шлемове, с лаврови венци, седят на тронове, държат в костеливите си ръце царски скиптри, мечове, копия и всички сочат към... А! Златна чаша! И надпис на нея. Мало и голямо, дири само мене, о, рицарю, душата ти е млада, вземи ме, моето име е Наслада. Ха, тая надпис лъже. Защо ми е мене Наслада наготово? Не всичко, за което купне света, е насладата. Човек трябва да се бори и да страда, само тогава наградата е сладка. Па и мене ми трябва чумата, аз за това съм дошъл.
Тук ще завия. Гледай ти. Друг надпис. Черток на мъдростта. И кладенец. Така бях ожаднял. Водата е дълбока. Ще трябва да се наведа. Е, закачих си синджирчето. И то се скъс. Кутийката с бръмбара падна в кладенеца. Потъва. Все по-дълбоко. Ето, спря. Едва-едва се вижда. Като малко светло бисерче на дъното. И какво да правя сега? Защо ми беше да се спирам при проклетия кладенец? Загубих бръмбара. Как сега ще принудя чумата да се махне от града ни? Как? Колко време вече вървя по тези мрачни коридори? Настъпи ме, сляп ли си? А? Няма. Добре, добре. Хайде, извинявай. Защо спря на прага, страннико? Влез, влез. За първи път си май тук. Не ти ли се харесват гостите на чумата? Тази вечер тук има от всички породи. Дяволи, дяволици, малки дяволчета, магиосници, врачове и знахари, вещици... Чудовища и джуджета от всякакъв род. Ей, там пък са разните духове. На бурята, на болестите, на ветровете, пожарите, бедите, на злините. Можеш ли ги изброи всичките? Наверно и ти си дошъл за годежа на дъщерята на чумата. Е, желая ти успех. Аз не съм ти конкурент, имам си и други грижи. Но нека да ти се представя. Аз съм великият дух на водата. А, майте забелязаха. Ще трябва да отидеш да се представиш на чумата, рицарю. Няма как. Ея там, на престола, в средата на залата, с голямата корона от сребро, седев и живи змии. Върви. Върви, върви, дадоха ти знак да отидеш. Ето ти е чумата. Виж ти. Не е чак толкова грозна. Само доста страшно изглеждат тези зелени и модри пламъци, що излизат от устата й. Дано чудната миризница ме опази, иначе... Приближи се, непознати рицарю. Кой си ти? И за какво си дошел в моя дворец? Защо мълчиш? Аха. Разбирам. Виждам знака от черни диаманти на ризницата ти. Ти си от странстващите рицари на черната Перуника. И навярно също си дал своя обет за мълчание. Но разбирам също и, че си голям магиосник, щом притежаваш тази чудотворна ризница и вълшебния костен меч. Ще уважим обета ти. Тези мои гости са се сбрали тази вечер на угощение, защото ще сгодявам дъщеря си. Тя ще избере онзи, когато си хареса. Ти си достоен гост и така не да останеш за избора. Заповядай. Ще те отведат на масата, докато започне представянето на кандидатите за ръката й. Ей, свирачи! Свирете и нека угощението да продължи! Ей, айде! Thank you.
Радвам се, че те сложиха да седнеш до мен, рицарю. Виждам, че и ти като мен не си очарован от това общество. А и от храната. Явно не ти харесва лигавия и блудкав вкус на ястията, сготвени най-вероятно с кръв. И киселото вино май не ти е много по вкуса. Но другите доста ги харесват. Можеш просто да им отстъпиш. Не искаш ли да ядеш тези прекрасни мариновани черви, рицарю? Ми дай ги тук, де. Дай на мърло червите, сестрица, моля те, пък аз ще ти дам отпържените бръмбърчета и задушените миши бутчета. Откъде си, ма, сестро? Ох, от през девет морета съм дошла. Над нашата земя ще знаеш, сестрица, 3 години как вали огнен дъжд и изгаря всички посеви. Ще да моля аз великия дух на вятъра да пропъди той огнен дъжд, ма само от моята нива. Тъй като отгледам жито, да го продавам по жълтица с румцата душа. Ма то великият дявол бил хванат с магия в плен и сега никой никого вече не слуша. Духовете само се карат един с други, нали чуваш? Навсякъде едни раздори и неразбори. Ох, да, зло, както затвориха нашия господар в черупка на бръмбър. Няма вече ред по света. И най-малкият магиосник прави каквото си му хрумне. Всичко тръгна наопаки. Така е, душа, така е, всички са повилнели, но това ще свърши до 3 дни. Ако до тогава нашият господар не успее да се освободи някак от магията, ще трябва според закона да изберат на негово място друг велик дявол. Ох, я дай да пием от виното на рицари, ме, нали? Няма да го пиеш, бе, момче. Ей, момче. А, на здраве, на здраве, сестрице, на здраве. О, на здраве. На здраве, сестрице. Истина казват, рицарю, пленен е с магия великия дявол. На бръмбър казват го сторили. Много хитър искаше да бъде той, но си намери майстора. Я как ти блеснаха очите? Искаш да ти разкажа, нали? Е, добре. И без това дорде стане време да убиват избора. Та, преди година великият дявол, той е затворения в бръмбъра, с измама свали предишния велик дявол. Хитреца се беше съюзил там с един магиосник от далечно царство, та магиосник от далечно царство, на когото заради помощта бе обещал безсмъртие. Двамата обединили магиите си и извалиха стареца. Добре, но новия велик дявол не само не изпълни обещанието си и не даде безсмъртие на магиосника, що го бе подкрепил, ами се и залюби с дъщеря му. Пък дъщерята так му била помогнала на баща си магиосника да направят една много голяма и трудна магия. Накарил е той да не гълта причастието, дето и дал свещеника там в онова царство, а да го скрие под езика си, па да го изплюе подир и да му го даде. После зелта го смесил с прах от черен мерджан, червен кехлибар, ечемичено брашно и кръв от прилеп, па използвал лъчите на подредените 10 звезди, гдето става веднъж на 10 000 години. Те направил чемер, с който можел всеки го да превърне в бръмбър. Усетил това господаря на бесовете, новия велик дявол, съдружника му, страх го хванал от тази магия, та се увъртял около момата, дъщерята на магиосника, даже се е сгодил за нея. Тя много се е радвала, че ще направят царица на подземното царство, както и обещавал великия дявол. А той пък поискал от нея само да открадне сместа от магиосника и да я изгори. Хубаво, но магиосника се усетил и издебнал, кога великият дявол влязал в стаята на дъщеря му, начертал преди това вътре страшната 7-лъчна звезда, от която се боят всички бесове, изчакал да стъпи в нея, та го пленил. Напръскал го сетне с магиосен прах и го превърнал в бръмбър. Отървал се великият дявол някак си, отлетял, но като бръмбър. С помощта на момата сигур си измъкнал. Та сега всички го търсят под дърво и камък. Но не го ли намерят до 3 дни? Държавният съвет на царството ще трябва да избере нов велик дявол.
Виж, виж, появи се дъщерята на чумата. Виж, виж е колко е хубава. Като ангел е. Хич не прилича на майка си. Опала! И сега ще се почне избора, сестрице. Всичко мъжко ще да се строи, да се представлява на чумината щерка. Баявица ще остане недостига. Дай, дай, дай да съм на ека на душа, дай, моля те, дърде си средят всички годежари. Дърде се представят на дъщерята, Белким избере. Да започне изборът. Привършиха се годежарите. Повечето минаха вече, а дъщерята още никого не е избрала. Това е раковината ми. Търсят ме от моето царство. Оставих баща си болен. Сигурно ми съобщават новини. Ще ми извиниш, рицарю. Трябва да чуя. Глей го, магли го, па той е годежар. Клющът като комареш кембето му, като чувал звона. И той ще ми се годява. Остави го, остави го, ма сестрица, остави го, те свършват вече. Ма пътуй винце жълтото да ти кажа, май по-добро ще доди. Аме здраве, за нашия господар. Ох, закъсал ли е нашия господар, сестрице? Да. Закъсале. Ако някой го намери в бръмбърския му вид, само да му кръстоса крачката, да капне една капка гореща мян там. Дето е двурогата глава на гърба. И духът му веднага ще се освободи. Да, па тогава стоя, що държи бръмбърската обвивка, може да поиска от него всичко. Дори безсмъртие. Ей, душа! Але, здраве! Здраве! А пък изгори ли се бръмбара, край с великия дяб. И тялото му ще се разпадне на прах, а душата му ще иде в дън, земя. На вечно заточение, чак до деня на страшния съд. Брей, брей, душа, що люта ракия. О, душа, пардон, магия, магия. Да въпинем, душа, че минава и последне. Ма глей го, ма глей го, ма глей го само толкова сдълъг, че ще вземе да го настъпи и да се спъне в него, да да се прегрепе по целия покритка. На здраве, на здраве. А я. Чумата гледа насам. Шшш, ние ли нещо сторихме, ма душа? Не, не, не. Къмто нашето момче гледа рицарят на черната пероника, дето ни даде винцето си. Хабе, момче, върви, не видиш ли, че само тебе чакат да се представиш там на чумината щерка, че да свърши избора. Хабе, върви, де, момче, а върви, де. Ей, да мине и той, че да почне пиршеството най-сетне. Ама гладня ми нещо. Ма душа, ама дали ще има пиршество, ама сестрице? До сега щерката на чумата никого не е избрала. Ана, я. Гледай, ма гледай. Дъщерята пита нашето рицарче. Къде е душъл? Ба той пружи ръката нагоре, да я клати отдалече, да меко отдалече. Хареса го, майка. Сега го пита, що мълчи. Па той кръстоса пръсти пред устата. Ще рече обете да за мълчание. И не може да се наруши клет. Чакай, ма сестрице. Чакай. Виж, чумината щерка сложи ръка на рамото, ма тя нашата мълче е избрама. Той ще й бъде мъж. Леле, даде и пръстена си. Край. Ние да му опъдем по-стрено. На здраве, душа, на здраве. Обагледай, ма сега па ще почне.
Хайде! Хайде, танци, мъсе! При това хубаво, види се! За древичка! За нашото момче! За нашото! За рецърчета! За здравичката! Маля душа, как ще са таква зима тая вечер, душа! За здраве! Рицарю, може ли за момент? Поздрави, чумината щерка те избра. Когато се ожениш за нея, ще бъдеш господар на цялото подземно царство. Но аз не за това, виж. Усмилявам се да измоля от теб една голяма услуга. Аз съм син и наследник на великия морски цар. Оставих баща си много болен, за да дойда тук, да представлявам морското царство. Сей тази раковина... Мога да чувам вести от царството си, а там, когато заминах, нещата хич не вървяха на добре. Затова бях толкова огрижен. И сега ми съобщиха, че баща ми е вече на смъртно легло. С моята колесница няма да мога да стигна на време в двореца, а аз съм наследник на престола. Ала мога да наследя баща си само ако той ми предаде короната и жезъла си лично. Иначе се лишавам от царската власт. Знае, че ти като рицар на черната перуника имаш костен меч, с който може да бъде извикан най-бързия кон на земята. Моля те, отстъпи ми вълшебния си меч само за една нощ, да стигна до двореца. Иначе моите врагове ще завладеят царството ми. Моля те, рицаре, моля те, помогни ми. Той е толкова приятен момък и единствено ни заговори приятелски. Единствен беше до мен, когато всичко ми беше толкова странно и непознато. Ще му дам меча. Ще му помогна. О, ти ми го даваш. Колко си благороден, рицарю, колко си... Сега ще извадя меча. Коня! Ти ме спаси, рицарю. Няма да съжаляваш. Ето, вземи това. Малко охлювче. То е мъничко. Можеш да го скриеш под езика си, но е вълшебно. Виж, по черупката му са изписани всички морски чудовища, що служат на великия дух на водата. Когато си в нужда, е достатъчно само да духнеш в него и моите слуги, или аз самия, веднага ще ти се притечем на помощ. Така, скри го сега. Аз трябва да тръгвам. С Богом, рицарю! И аз ще ти се отблагодаря някога! Ще ти се отблагодаря някога! Изчезна. Дано стигне на време. О, дъщерята на чумата приближава. Любими, радвам се, че стана мой годеник. Ела, нека поседнем тук в тази по-малка зала. Така ще бъдем поне за кратко сами. Колко си хубав. И ти си прелестна, княгиньо. Но как да ти го кажа? Проговоря ли, ще наруша обета си и наказанието няма да закъснее. Да не повярва човек, че си чумина щерка. Като нежен ангел си ти, в тъмноморовата си рокля и светлите бисерни нанизи, що блестят като капки роса по гърдите ти. Така се радвам. Утре ще обявят сватбата ни и ти ще станеш господар на подземното царство. Тъй скъпо на сърцето ми. То е чудно и безпределно, мили мой. С железните си необятни гори замрели във вечен покой. С безмерните каменни равнини, в които и вятърът се изморява докле ги прекуси. С замръзналите черни езера, застинали в безконечно спокойствие. Защо ми се те, княгиньо? Щом го няма моето слънце, голямо и светло. Горите, не тъй необятни, но росни и прохладни. Езерата бистри, студени и бляскави. Скъпи, в очите ти има сълзи.
Виж, ще подложа шепичка и твоята сълза ще капне в нея. А аз ще... Видя ли? Сълзата ти се превърна в малко пламъче. Погледни сега, то ще освети най-скъпото, което е в сърцето ти. Това твоята земя ли е, мили? Зелени поля, галени от тихия вятър, бистри звънливи реки, слънчеви зайчета в синьото тихо дишещо море. Красива е. Да, княгиня, тя е най-красивата. Принце мой, къде? Къде изчезна? Къде си, любими? Толкова мило прозвуча гласът ти. Любими, къде си? Къде си? Къде си? Какво стана? Господи, аз проговорих. Проговорих, наруших обета, що бях дал. И сега... Къде съм? И кой съм всъщност аз? Защо съм тук? В тази тъмна каменна гора? Никакви спомени. А няма никого наоколо, та да попитам. По-добре да тръгна натам. Небето е като от кост. Въздухът сякаш замръзнала вода. Само черни вкаменени дървета стърчат, докъдето поглед стига. Не чувам ни ромун на ручей, ни птици да пеят. Пълно мъртвило. Всичко е като от лед, въглен и желязо. Боже, Боже, каква скръбна гора! Колко време вече върви през тези каманаци, нямат ли свършване? А, ето стена. Но това е... та тя няма край. Докъдето ми стига погледа, все безкрайна каменна стена. Висока. Не се и вижда докъде свършва. Това ли е краят? Не, чакай. Сякаш тук има надпис. Да, има. Нещастнико, тук е твоето спасение. През проходите и лабиринтите за тази скала трябва да преминат всички, що са престъпили своята клетва, за да изкупят с подвиг или смърт грешката си. Можеш да избереш избавление, ако влезеш, или вечно животуване тук, всред мъртвите канари. Ако пожелаеш да влезеш, нужно е само да го кажеш. Добре. Искам да вляза! Да. Ето, отвори се проход. Страшничко е. Но ще вляза. По-лошо от това, което е сега, надали ще стане. Тези коридори нямат край и са така заплетени. Ще мога ли да запомня отде съм минал? Вода тече ето там. Ще тръгна по нея. Пещера. Огромна. И от всякъде вече тече вода. Отляво е... О, гореща. Отясно е студена. А ето тука... Вече се смесват и от това навярно се вдигат тези мътни зеленикави изпарения. Дали е само пара? В тях виждам сенки, мрачни, с измъчени лица вървят. А многоръки, озъбени чудовища летят навсякъде и посягат към тях с дълги ногтисти ръце. Ох, колко е страшно! Какво остава? Водата се надига сякаш нещо огромно. Змей! Огромен! Зелен! 40 глави с корони на тях и 80 ръце.
и във всяка ръка държи по една. Мома, колко са хубави момите, но и колко бледни и измъчени са лицата им. Някои плачат, други скръбно ми маха да се спасявам от тук. Змеят се измъкна, тръгна към края на пещерата. Не, аз не мога да оставя тези девойки без помощ. Каквото ще да става. Добре, ще го догоня тихо и ще се кача на гърба му. Така. Дали ме усети? Не, не. Било е само знак. Значи се отвори широк проход в дъното на пещерата. Край, няма връщане назад. Господи, това са бесилки. Колко много обесени мъже висят на тях. Тук висят обесени онези, които се опитаха да ни освободят, странно. По-тихо, мила сестрице, змеят ще ни усети. Вече сме пред килиите. Кои сте вие, девойко, и как сте попаднали в плен на това чудовище? Ти си в каменното царство на змеевете, Монко. Този змей им е царят. Той ни плени от домовете ни. Денем ни държи две по две в тези там килии, пред които се вият тези страшни змии пазачи. Вардият ни да ни избягаме, а нощем змеят ни взима в ръце и се разхожда с нас и с лабиринта си. Така пие от младостта ни, за да си остане все какъвто си е. По-тихо, сестрице, почнаха да прибират клетите ни дружки. Кажи ми, девойко, как може да бъде победен змеят? Не е лесно, страннико. С никакъв меч не може да се пробуде кожата му. Но при него живее един магиосник. Гледай да се сприятелиш с него. Той може да ти открие как да умъртвиш чудовището. Идва нашия ред, сестрице. Внимавай, да, идва нашия ред да ни преберат килията. Ти, Монко, не слизай от змея. Змиите ще те разкъсат. Прикри се по-добре зад крилата му и слез в леговището му, а там... Тихо, сестрице! Внимавай! Идвай в палата ми, да. Тук съм, царю на змеевете. Тук съм, приготвях ти напитката за приспиване. Ей, една, заповядай. Дай. Магиоснико, магиоснико. А, какво? Кой? Тук съм, магиоснико, тук. Под леглото! Ето ме! Моля те да ми помогнеш! Вечно ще съм ти благодарен! Тихо! После ще говорим, змеят като заспи! Ей, магиоснико! Какво си мърваш там? Да не правиш някоя магия, да се освободиш! От мене! Съвсем не, царю на змеевете, как може? На мен ми е толкова добре тук при тебе. Така те искам. Внимавай, ей. Я. Абе, що така? Хей, Робе. Човек ми мирише, та дяла на младо месце ми мирише. Я потърси и стаята потърси.
да не се е скрил някъде човек. Бива, господарю, да потърся. Що да не потърся? Тихо да стоиш, момче. Тук няма, ето и тука няма. Няма царю на змеевете. Никого няма. Тъй ще да ти се стори. Може. Ама ако си ми зле, ще ти скъсам и другата ръка. Ох, доспани се вече. Ма добре я правиш тая напитка за приспиване, ще знаеш. Съспа. Ей, момче, излизай. Ама тихо, ей. Ева сега. Да излезем от спалнята на змея полег. Твоята стая ще ми разправиш всичко. Лабиринт. Кажи ми всичко, ако искаш да ти помогна. Ами аз то... Аз май изобщо не си... Ясно. Не си спомняш нищо, нито кой си, нито отде идеш. Значи си от онези, дето са престъпили някой свой обет и сега си тук да изкупиш нарушаването на обещанието. Ами да, така ще да е. Хора като теб са хвърлили на това място от ръката на съдбата и трябва да изкупят греха си с някой подвиг на смелост или да загинат. Знаеш ли това? Не се плаша. Слушай, старче, видях, че змея държи на сила 80 млади моми. Много искам да ми помогнеш да ги освободя. Тези моми са царски дъщери. Змеят ги краде от време на време от света на хората и ги носи тук, като ги прегръща и разнася по лабиринта. Част от тяхната младост преминава у него. Така змеят обновява силата си. А момите повяхват, дорде умрат. А после змеят излиза да краде нови моми да заместят загиналите. Проклет звяр, ще го убия! Да го убиеш! Ето това е достоен подвиг. Ако успееш, магията ти ще се разтури, ти ще бъдеш опростен и пак ще добиеш паметта си, а девойките ще бъдат свободни. Но ако не успееш, змеевите слуги ще те обесят. Нали видя обесните в пещерата? Не ти ли е жал за младостта ти? Не ми е жал. Не ще да е щастлив живота на човек, дорде около него има люди, що страдат. Добре го каза. Заслужаваш похвала за тия си думи. За човека наистина няма по-голямо щастие от това да помогне на другите да бъдат щастливи. Но как? Как да убия змея? Ти можеш ли да ми помогнеш? Много те моля, дай ми съвет. Ти сигурно знаеш как. Вечно ще ти бъда благодарен. Това е добре, че ме молиш за помощ. Другите, що опитваха да се преборят с змея, виждаха в мене само един жалък роб и ме отминаваха с презрение, като вярваха само в своето оръжие. А аз съм роб на змея сега, но някога бях голям магиосник. Живеех в далечната Халдея, в двореца на тамощата царица. Веднъж, когато змея дойде да граби моми, отвлече и мене, чу, че мога да направя питие за безсмъртие. Обаче аз му отказах. Как ще направя безсмъртно такова зло като змея? Па и който направи такова питие, губи 20 години от живота си, знаеш ли? Казах му, че са го излъгали и не мога да направя питието. А той се разсърди, почна да ме дърпа и мята тана, откъсна ми едната ръка. Змею, викнах му. Убий ме, ако щеш, ама ти ще загубиш, защото аз мога с моите магии да те пазя, да никой да не може да те доближи и да те затрие. Змея се спря, помисли, па се съгласи. Обръснаха ми главата и сега съм роб. Вардя го да не го убият.
Ама не съм забравил загубената си ръка. Та ще си отмъстя. Знам как да бъде убит той и ще ти помогна. Ти беше единствения, който видях в мене човек, а не роб. Помоли ми искрено и разбра, че съвета и подкрепата могат да бъдат някога по-полезни и от най-зловещото оръжие. Благодаря ти, магьоснико. Няма да оставя помощта ти невъзнаградена. Само да не забравиш. Слушай сега. Змеят скоро ще се събуди. Ето тук. Тук са ти оръжията. Тая запечатана стъкленица и тая златна топка. Те, и тая черна дреха, и тая игла. Та стая ли никаква игла ще убия змея? Момите казаха, че никакъв меч не може да пробие кожата му, а ти ми даваш някаква си игла. Не бързай! Понякога и една игла е оръжие, когато знаеш как да я употребиш. Е, вярно, така е. Така е я. Слушай сега, що трябва да сториш. Ще облечеш черната дреха. После ще влезеш в спалнята на змея. Той ще се е вече пробудил. Няма да се плашиш. Ще хвърлиш пред него тая стъкленица. Тя ще се пръсне и всичко наоколо ще се изпълни с гъст бял дим с миризма на босилек. От него змеят ще ослепее и ще загуби способността си да подушва. Като примре от болката, ти ще го извардиш, та ще се качиш върху гърба му и ще забиеш иглата под големия триъгълен щит между крилата му. Там му е слабото място. Като забиеш иглата, змеят ще умре. Но щом потече кръвта му, тя ще избухне в огромни пламъци. Та трябва тогава бърже да се загърнеш черната дреха, за да не изгориш. Сетне да избягаш от стаята. Пред змеевата спалня ще те видят змиите, що пазят момите и ще ти се нахвърлят. Ти ще им търкулнеш тогава златната топка. Те ще се сборят за нея и ще се издушат една друга. Умрели змея, всички врати на лабиринта ще се отворят, а в змеевите градини ще наизлязат хвъркати коне. Те са за момите. Всяка трябва да яхне по един и да си отиде, отдето е дошла. А ти, щом момите заминат, бързо ще се върнеш в спалнята на змея. Там ще намериш тялото му вече изгоряло. И в пепелта ще потърсиш ония ключове, дето той ги крие в устата си. Те са 40 на брой, за всяка глава по един. Ще събереш ключовете и ще ми ги донесеш. Той ще ти отплатата за съвета ми. Съгласен ли си? Е, че то не е чак толкова трудно. Чудя се, защо ти не си го убил до сега, като знаеш как. Ако го беше убил, хем щеше да отървеш света от едно голямо зло, хем щеше да се освободиш и ти самият, а и да станеш безмерно богат. Всичките съкровища на чудовището щяха да са твои. Добре си се сетил, но аз не съм ти казал всичко, та да не се оплашиш. За да успееш в това, що ти обадих, ще ти е нужен помощник. Двама души трябват, та да се убие змеят. Разбираш ли? Май... Работата ще е доста по-страшничка от онова, дето ми го описа ти, ама да видим. Не се стъписвай, момко, не губи кураж, помни. Аз ще ти помогна в нужния момент. А сега да вървим, че всеки момент змея ще се събуди. Бъди смел и от нищо не се бой. Да вървим. Си се чудовище. Нося ти един подарък. Дръж! Не ти хареса майтимът. Загърчи се от болка. Робе! Робе, къде си да го пазиш? Ох, къде си, Робе? Магьоснико, скоро тук искам да ме убиеш. Но какво става?
О, то си ти и мене ме... О, губя свяст! Губя... Обе! Къде си, вещер? Такъв... Нищо не виждам вече! Тук съм! Смей от тук! Ей, сега ще ти помогна! Момче! Момче, свести се! Пий сега от тая стъкленица! Това е противоотрова срещу дима! Ей, затова ти беше нужна помощта ми, разбрали? Боли! Роме, къде си, Роме? Много боли! Нищо не виждам! Защо не ми я даде веднага, старче? Защото не действа, преди да ти е припаднало напълно от дима. Хайде сега, съвземи се. Използвай, че на змея вече му прималява от болка. Виж как се гърчи. Тичай си глата, аз трябва да бягам. Нямам като теб дреха да ме пази от огъня. Хайде, Робе! Ще да ме пази. Ей ме, змею! Ей ме! А, изпуснах съдината с лекът. От този пусти дим нищо не се вижда. Ще изтичам за друга. Побързай! Ох, вещер проклети! По-бързо! Боли! Нищо не вижда! Веднага, змею, тичам! Ей, ситичка, пак съм тук! Сега, момче, време е да го убиеш. Аз бягам! Сега вече е омаломощено полката. Ето го триъгълния щит между крилата. Ще забия иглата. На ти, чудовище! Убихме! Убихме! Роме! Проклети! Нали? Щеше да е. Пазиш! Кръвта му бликна. Господи, какви огромни пламъци! Мъдри и зелени! Сега бързо да се загърна с черната дреха и да бягам! Да бягам! Да бягам! Ето ги змиите. Как страшно съскат, а металните им люспи звънят като злокобни звънчета. Дръжте, гадове! Нави златна топка, та да си поиграете. А така! Издушете се! Издушете се! Свърши се. Звярат наистина е мъртъв. Ето. Вярно, всички врати на килиите се отвориха. Насам, моми, насам! Няма вече от що да се боите, мои сестрици. Свободни сте вече. Аз убих змея. Мъртви се и змиите, дето ви пазеха. Бягайте сега право в змеевите градини. Там от оборите са наизлезли хваркати коне. За всяка ще има по един. Яхнете ги и те ще ви отнесат породните места. Хайде, отивайте си! Със здраве! Благодарим ти, юначе! Вечно ще помним твоето геройство! Ето ти и награда! Какъв огън имаше в тая целувка! Бе, то не било чак толкова лошо да побеждаваш чудовища. Хей, чак главата ми се завъртя. Ей, и аз да не се мая, ами да видим какво е останало от змея, че то трябва и уния ключове, дето змея крил в устата си, да се приберат от платата, що обещах за помощта на магьосника. Змеещето трябва вече да е цялото изгоряло. Хайде на работа! Край! Наистина е изгоряло проклетото страшилище. Виж ти, само купче на пепел останал от него. Още пуши. Да видим сега.
Трябва да разровя. Я, ей го. Един ключ. Чисто златен. Да го почистим малко. Червения дух на ключа се клане пред теб, царю на змеевете. Какво ще заповядаш? О, ти пък откъде се взе? Аз не съм цар на змеевете. Знам. Ти си князът, що тръгна при чумата да я моли да остави крада му и да го не мори. Но сега, щом държиш той ключ, за мен ти си царят на змеевете. И можеш да ми заповядаш всичко. Ако е по силите ми, ще го изпълня. Князът, що отиде при... Ами да, чумата. Пират в нейния дворец. Хей, ами този княз съм аз. Аз съм сгоден за дъщеря й. И проговорих, така се озовах тука, загубил спомените си за наказание. Нали бях дал обет пред дъщерята на магиосника от моето царство да не казвам ни думичка, дорде съм при чумата и не заговоря лично с нея, насаме. Имах си и вълшебен меч, и ризница, и кон, най-бързия в света хваркат кон, и великият дух на водата. Аз му дадох коня си и оръжието си, да отиде при умиращия си баща. Дали се е върнал? Ей, червен дух, можеш ли ми донесе моето оръжие? Бронята от костенурка и костения ми меч. Слушам и се подчинявам. Ами какво ли пък е станало с великия дявол и бръмбара с короната, в който той се бе обърнал? Кутийката, дето го бях сложил, аз я загубих. Да, изпуснах я в онзи бездънен кладенец. Червения дух се кланя пред теб, царю на змеювете. Изпълнена е заповедта ти. Ето ги твоите ризница от костенурка и костеният ти меч. Ей, браво бе! Дай тук, сега ще си ги сложа. Ето ризницата. Така. А ти, ти си свободен. Слушам. И се подчинявам. Това си е вече друго. Върнах си вълшебното въоръжение. Така, да видим сега тук. Ето го и втория ключ. Да го почистим. Железният дух на ключа се кланя пред теб, царю на змеевете. Какво ще заповядаш? Хубаво, хубаво. Слушай, я бягай ти да ми донеси една кутийка. Изпуснах я, знаеш, в един кладенец в чертога на мъдростта, в царството на чумата. Слушам и се подчинявам. Брей, то било лесно така, бе. Само си заповядваш и... Железният дух на ключа се кланя пред теб, царю на змеевете. Не може да бъде изпълнена заповедта ти, господарю. На робите духове, на змейските ключове, не е позволено да влизат в чертога на мъдростта, в подземното царство на чумата. Какво правиш, неблагодарнико? Така ли ми се отплащаш ти, а? Защо си извикал духът на ключа? Добре, дай да не се караме сега пред момчето. Свободен си, юнак. Слушам и се подчинявам. Не ти ли е срам? Ако не бях аз да те науча как, знаеш ли кога щеше да победиш змея? Така и щеше да си останеш мъртъв, ей там въгъла, дето ти беше припаднало. Защо си се разпенил такъв? Признавам, че ти ми помогна във всичко и ти благодаря за това. Поискам и в замяна за помощта да ти дам 40 ключа на змея. Ето ти първите два. Тук са и останалите, вземи си ги. Само не се ядосвай. Да не се ядосвам ти. Не ме ли обеща да ми дадеш ключовете веднага? Пък ти си използвал властта им, окрал си ме. Окрал съм те. Глупости. Като намерих първия ключ, взех да го трия, да го почисти от пепелта, нали разбираш? А то взе да се яви дух.
червен. Аз откъде да знам, че така ще стане? Запитаме, що искам. Пратих го да си ми донесе бронята и меча. Моите си броня и меч, моите! Бях ги дал назаем. Пък вторият... Бронята от Костенурка, що е на теб? И костения меч... Те са най-ценното нещо, дето ми трябваме проклетнико ни еден. Я чакай. Кадифеният дух на ключа се кланя пред теб, царю на змеювете. Какво ще заповядаш? Веднага да отнемеш от той негодник. Да, да, да. Сега или веднага? Само да извадя меча. Конче, да оставим тоя сприхав дядка да си подскаче тука. С Богом, магиосникъ! Благодаря ти още веднъж за помощта. И нищо твое не съм взел, само моите си броня и меч. Ди! Моите! Дали някой не е намерил вече кутийката с бръмбара? Сега ще проби... Любими! Любими! Какво правиш в чертога на мъдростта? Всички те търсим под дърво и камък. Ами аз... И къде се изгуби? Толкова мило прозвуча гласът ти, принце мой, после отведнъж изчезна. О, княгиньо, имам толкова да ти разправям. Аз... После, скъпи мой, после. След малко ще бъде свикан Великият държавен съвет и на него ще те обявят за господар на подземното царство. За велик дявол. А после ще бъде и сватбата ни. Прибирай се в покоите си, аз ще изтичам да кажа да се явят при тебе 13-те ти пажа и да те облегат в царските ти дрехи. Почакай, княгиньо, аз... После, скъпи, после. Сега трябва да огледам всичките приготовления за сватбата ни. Ох, отплеснах се. Да, побързай ти! Аз? Господар на подземното царство. И що не? Ако стана, мога да поискам от чумата да се махне от моето царство и да не мори вече хората. Смее ли да ми откаже? Впрочем, сега по-важно е там ли ми е още кутийката или там си е. Блести на дъното като малко бисерче. Сега да извадим охлювчето на великия дух на водата изпод езика, да духнем. Рицарю, разбрах, че си духнал в охлювчето и реших сам да видя какво ти е нужно. Предадох на слугата ти твоите брони и меч. Да, ето ги. А ти къде си изгуби? Това е дълга история, велики дух на водата. Ще ти я разкажа някой път. Но какво стана с теб? Успя ли да стигнеш на време? Ти спаси цялото ми царство, побратиме. Ако не беше ми помогнало да стигна овреме, враговете ми щяха да превземат царския трон. При нас наследника на царството трябва да приеме лично короната и жезъл от ръцете на предишния цар. Иначе губи царската власт. Е, много се радвам за те, приятелю. Но сега трябва да извадя една кутийка, що изпуснах фей тоя страхотно дълбок кладенец. Лесна работа. Какво ще заповядаш, велики дух на водата? Я се гмурни, миличък, в този кладенец и извади от дъното му. Ей, оная кутийка, що се види там, в дълбокото. Намига! Много ти е смешен слугата, с тия жабешки очи и крила като перки на риба. Важното е да свърши работа. Заповядай, велики дух на водата. Не на мен. Е на той рицар тук. На него я дай, негове. Благодаря ти, водно духче. Нужен ли съм ви още, велики дух на водата? Не, миличък, свършихме работата. Губи се вече. Намига!
Е, надявам се, че си доволен, рицарю. Голяма е благодарността ми, приятелю. Тази кутийка е от изключителна важност за мен. Впрочем, защо да не ти покажа какво има в нея? Ти си единственият в това подземно царство, на когото мога да имам вяра. Ето, виж. Бръмбъра! Великият дявол превърнат в... Шшшт, по-тихо! Да, това е бръмбърът, който всички търсят. Много добре е станало, че той е... че това, дето е в кутийката, е попаднало от теб. От него може да зависи кой ще стане господар на подземното царство. Чумата обещава аз да бъда избран. Не е толкова просто. За да си признат от всички владетел, трябва да имаш безсмъртие, а ти нямаш. Я чакай. Ти можеш да получиш безсмъртие от тоя, що е затворен в бръмбъра. Ако извикаш духа му, той ще ти даде всичко, за да получи свободата си. Трябва само да му кръстосаш крачетата, да го поставиш... с гърба нагоре и да капнеш капка разтопен тамян върху дворогата глава. Знам. Даже имам и тамян. Ето го. Но дали ще е разумно това? Разбира се, че ще е разумно. Иначе ще трябва да чакаш безсмъртие от чумата, а тя няма да ти го даде без да й обещаеш, че ще я слушаш във всичко. И от това няма да излезе нищо добро, повярвай ми. Ще може да те води на където си поще. Май си прав. Е, добре, да го направим. Ела тук, бръмбърче, да ти кръстосаме крачетата. Така, ето и тамяна. Ами, огънче? Не се притеснявай. За какво съм велик дух? Ето, вземи го от пръста ми. Добре, така. Разтопи се. Сега да капнем тук. Кой си ти? И що искаш от мене? Я, получи се. Бързо, постави условията си. Виждаш ли тази черупка от бръмбъра, в която беше затворен? Нали знаеш, че ако я изгоря сега, ще се обърнеш на прах, а духът ти ще отиде на вечно заточение, чак до деня на страшния съд. Знае. Тогава няма ли да си я откупиш? Какво искаш? Безсмъртие. Безсмъртие не се дава така лесно. Трябва... Трябва да горя черупката, значи... Чакай! Съгласен съм. Ще ти дам безсмъртие. Но ти ще ми върнеш ли? Не си в състояние да се пазариш. Бързам сега. Ако ще даваш безсмъртие, давай, ако не, да горя черупката. Стой! Добре. Ще ти го дам. Ей, какво правиш? Защо си извади окото? Мълчи! Той го крие на най-неочаквани места. Пак ще си го сложи. Вземи. Глътни това. И ще бъдеш безсмъртен. Тая нищо и никаква черна шикалка. Не всичко е онова, което изглежда, момче. Кълтай! И внимавай да не го стъпчеш. Тогава смърт. Готово. Сега безсмъртен ли съм вече? Да. Сега ми върни. Великият съвет е свикан. Трябва бързо да отидем там. Не бива да се закъснява. Спрели гонга... Хайде, тръгваме! Аз те дадох безсмъртие. Върни ми черупката. После, после. Не виждаш ли колко бързам? Сетне ще го обсъдим. Ще почакаш малко. Аз, повелителят на размириците, поднасям поздравленията си на избрание за съпруг на дъщерята на нашата господарка чумата, рицарят на черната перуника. Чухме нейното предложение той да бъде обявен и за велик дявол, новият господар на подземното царство.
Но всички ние знаем, че този пост може да бъде зает само от някой дарен с безсмъртие. Така че... Аз имам безсмъртие! Аз съм свидетел, повелителю на размириците. Рицарят на черната перуника наистина има безсмъртие. Всичко това е много хубаво, велики дух на водата, но нам е нужно и доказателство за това. Иначе... Това достатъчно ли е? Пред вас е черупката на бръмбара, в която беше затворен бившия велик дявол. Точно той със собствените си ръце дари безсмъртие на нашия нов господар. Това наистина е доказателство. Цялото подземно царство си потруши краката да търси този бръмбар. Признаваме ли всички новия си господар? Съгласен съм с великия дух на земята. В Синца приехме доказателството и признахме властта на новия си господар. Но дали... Да оставим нещата до тук. Съществуването на черупката е заплаха за всички ни. Ако старият велик дявол се освободи някак си и се върне, той няма да забрави сегашния ни избор. Предлагам да изгорим черупката и така да осъдим бившия велик дявол на вечно заточение. Но аз исках да... Да изгорим! Право казва пазача! Да изгорим! Да изгорим! Все пак аз той ми даде... Огънят е разпален, господарю наш! Дайте черупката, княже! Не можете да не се съобразите с волята на Великия съвет. Е, добре, аз ще помисля. Ето я. Ще я изгорим! Изгори я! Хайде в огъня! И не се връщай повече никога! Свърши се с този мъчителен съвет. Това ли е било да си цар? Колко хубава е тази градинка. За пръв път я виждам. И птички. Ще полегна. Така се уморих. Ще послушам птичките. Сякаш даже разбирам какво си говорят. Защо да не разбираш езика ни, господарю? Нали си вече велик дявол? Нашият господар е уморен! Вижте колко е скръбно лицето! Как няма да е скръбно? Не е лесно да се вземат решения, гдето са против онова, що говори сърцето, но са нужни за интересите на царството. Това е да си цар! Това е да си господар! Теб да те обвиняват за всички присъди, дори когато са справедливи, а ти да няма как да се оправдаеш! Да няма как! Людите ти да страдат, а ти да не можеш да ги утешиш. Да не можеш! Нашият господар е уморен. Очите му се затварят. Той ще заспи. Да нямаш силата да им обясниш, че не си виновен ти. Че друго е било желанието ти, а други нуждите на царството. И това ще е вечно! Вечно! Той заспи. Сънува.
Сънувам. Сънувам. Коя си ти? Не ме ли помниш вече, княже? А, ти си дъщерята на магьосника от моето царство. Много скоро ме забрави, ти виждам. И така ли трябваше да постъпиш? Аз ти дадох непобедимо оръжие, най-бързия кон. А ти? Как ми се отплати? Получи дарът на безсмъртието от моя годиник и що стори с него? Послушай враговете му. Превърна тялото му на прах. Прати душата му във вечно изгнание. И сега никога вече няма да мога да го срещна. Вечно ще се къса от мъка душата ми по него вечно. Аз исках, опитвах се друго да... Опитвах се, думи ти победи сега, княже, но не забравяй. Победата само изглежда, че носи очакваното щастие, защото победителят се товари и с всичките грижи и кахари на победение. Помни това. Помни го. Помни. Почакай, аз ще му бъда вечно благодарен, повярвай ми. Дяволе, виж, не го реших аз, а съвета. Не го реших, значи. Но ти даде черупката на бръмбара, нали? Без да ме познаваш, без да ме слушаш. Чуй, аз само... Винаги е така. Аз сам. Е, ти само запомни. Ти си в царството на магьосните сили. Магия... Утре, може би, и теб ще обърне Яна Гостенурка, Яна Черве, Яна Гасеница. И не знаеш кой ще реши съдбата ти, без дори да си направи труда да те погледне. Бедата на магиите е, княже, че почнеш ли веднъж да ги ползваш, трябва да си винаги готов да се яви някой по-силен магьосник от теб. И той на своя ред да те омагьоса. И тогава... Но ти си го беше заслужил, ти... А кой го реши? Кой? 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 Почакай! Кой? Почакай! Глави. А да ви наистина ме убия.
Ами ако не си успял, ами ако аз съм си жив и ти сега си във властта ми, и ако аз сега само с гърча гърба си, както аз си знам, знаеш ли колко дълго ще падаш, а? Не дей, моля те, не дей! Аз те убих! Ти беше зъл! Ти беше отвлякал онези моми! Ти! Убил си ме, значи, а? Е, добре. Но запомни, който убива, трябва да е готов и него да убият. Не! Не! Не ме хвърли, не дей! О, Господи, аз падам! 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 Не! Се най-сетне, момчето ми. По-добре ли си вече? Успокой се. Просто си сънувал кошмар. Аз само... А ти какво правиш тук? Свърши ли войната? Победихме ли? Ти спа непробудно цяла седмица, сине мой. И се бори с болестта си. Всичкото зло вече отмина. Ти оздравя. Аз победих враговете ни и ги прогоних от царщината. А и чумата два дни вече как не е взела ни една душа. Отишла си е най-сетне. Толкова ли дълго съм спал? Ами, бръмбъра? Какъв бръмбър? Той беше тук, на тази масичка. Бях го захлупил с една чаша. Ето чашата. Но няма никакъв бръмбър. Сигурно си сънувал, моето момче. Сигурно. Само една седем връха корона се отпечатала на мраморния плот на масичката. Ето я. Откъде ли ще се е взела? Вие да не взехте да ми пък повярвахте кой знае колко. Че повярвате ли наистина тогава? А? А? Е, стига вече, край. Край на историята за княза и чумата. Край. Край, край. Радиотеатърът представи Дарът на безсмъртието. Част трета от Княз и чума на Николай Райнов. Драматизация Юри Статков. Редактор Майя Бемиеш. Участваха Мариан Бачев, Ицко Финци, Борис Луканов, Кирил Кавадарков, Николай Антонов, Йоанна Буковска, Валентин Ганев, Марин Янев, Росена Дралчева, Маргарита Хлебарова, Ангел Георгиев, Катя Иванова, Йорданка Стефанова, Жени Филипова, Майя Динева, Михаил Петров. Екип в студиото: Живко Марев, Димитър Василев, Силвия Гочева, Жени Монева. Постановка: Юри Статков.